Ето сам имаше някаква, ама сега това го импровизирах. Мисля, че Вало, нека да почнем. Има ли някой там? Да представим. Здравейте! Възникме една идея за така наречения лайт менталитет, който в един ден в месеца примерно да се съберат хора да се запишат да правят някакви лекции за около 5-10 минути. Идеята да не се разпростират и да няма толкова време за подготовка и директно имат просто някаква идея или нещо ще да представят набързо. Могат да излизате да кажат нещо. И така, цяло това е с мене. И Стомир е първи в списъка, който ще представи неговия план за срещу плаване. Така, да. 10 минути, не? Да, разбира се. Всички имате 10 минути. Здравейте, аз съм Стомир. Отскоро съм член на Лаба от този понеделник. Първо искам да кажа честита Баба Майка на всички. Второ, благодаря на Митко за презентацията и най-вече за труда му над Pro Execution Browser и му пожелавам успех за напред в разработката. Извинявам се за дългото време, което чете. Няма проблем. Занимавам се с Linux отскоро, да кажем от половин година, някъде от октомври месец. В последствие, като преодолях културния шок от преминаване от Windows към Linux, се запознах с някои програмки за по-базисни за видео и аудио обработка, като Kdenlive и Audacity, и реших да почна да правя видео уроци за други, които са начинаещи в Linux и Unix средите. За сега съм направил 7 урока. Наскоро ги постнах в Facebook групата на HackCafe и Леон ми предложи да организирам курсове на тази тема, в които най-вече да наблегна на това да научим хората да ползват Bash Shell, да ползват Vim, да работят с command line интерфейса на Git и такива основни базисни неща, както и разбира се да се инсталират Linux дистрибуции и да правят dual boot и така нататък. Като курсът е насочен за начинаещи, няма да включват неща за системна и серверна администрация, както добре знаете, Linux ползва не знам точно колко процент са, но 80% от серверите, смисъл, които съм чувал. Така че той ще е насочен към хората, които тук що се сблъскват с Linux и Unix-like операционните системи. Направих за сега един mindmap с това, което ще включват курсовете и вече започваме да подготвим уроците. И който има някакви въпроси. Кажи. Къде може да ти пращаме разни линкове и предложения за курса? На някакъв сайт, имейл, нещо? В Facebook и ще се оставя имейла. Който не ползва Facebook? На имейла, да. Тук мога да... Да, текст. Да се напиши на... Искаш, може и в адресната на... Ще съм благодарен да получавам различни материали. Понеже в момента съм в
процес на структуриране на уроците. И ще е хубаво също и уроците да са open source, всеки да може да предлага как да се включи информация. Тук ще се повежда. Да. А продължителност очакваме? Моля? А продължителност очакваме за цялото това нещо? Колко ще е дълго, колко урока? Или не е ясно? Още не е ясно. Не е ясно. Предполагам няколко седмици. Може да кажеш малко повече детайли за MindMap, защото повечето хора не са го виждали? Сега ще го отворя. Понеже докато бях Windows потребител, понятия като kernel, като shell, като bootloader, нищо не ми говореха. И мисля, първо да започна с това, определение за тези понятия и да спомена кои са bootloaderите и shell-ките и така нататък подразбиране в Linux. Съответно, ще има и още теоретична част, свързан с това защо можем да предпочетем Linux пред Windows, какво е Open Source, какво е GPL лиценз, малко история за GNU софтуера, за Linux, също и за Unix. Считам, че е редно да се спомене. Както и разбира се, ще се наблегне над работа с Bash и инсталирането на софтуера с apt, на RPM пакети и така нататък. И разбира се, ще споменем на начинаещите потребители малко история за различните Linux дистрибуции, които са по-подходящи за десктоп. Кои графични интерфейси ще бъдат разгледани? GNOME къде е? Ето тук. Аз лично съм фен на KDE, обаче, както повечето от вас знаят, на дадена Linux дистрибуция могат да се инсталират някакво десктоп среди и човек да си избира в началото, когато се включва системата. Така че не е проблем и други да се разгледат, но мисля да запозная хората, които мислят да пуснат курса, най-вече с KDE. Някакви други въпроси? Става точно около 2 минути. Да пляскаме 2 минути предлагам. Едно предложение към нещо съвсем. Да. Защо не качите в GitHub с хората, които ще ги приявите заедно, да ги качите в GitHub материалите и ако имаме предложения, ще ги приявим pull request и вие може да добавите. Да, всъщност
добра идея, мислих да се възползвам от нея. И сигурно тези дни ще направя едно репозитори в GitHub. Така ще можем Да. директно. Ние първо ще трупаме опит в тази област, защото вече имаше два курса. Имаше един курс в HackFest, сега почва втори, обаче те са затворени курсове, в смисъл информацията от тях никъде не се публикува публично. Това може би ще е първият курс, който ще се опитаме да бъде така по-публичен. Ами той Хакман ги качваше в Телевик в едно хранилище в GitHub и беше много удобно. Шелове най-различни. Той видяше хубаво да заснеме. Няма проблем с стриминг. Даже може успоредно с заснемането от камера и пълно с Swing или някакъв друг подобен софтуер да записвам това, което ми слушам на десктопа и като, с паралелно. като обработваме лекциите да смесим кадри от двете. А ти обмисли ли тази идея за VirtualBox да се ползват? Може по-лесно хората, които са с лаптопи, да не се страхуват, че ще си затрият Windows-а, примерно, които... Ами, да, в общи линии съм запознат с VirtualBox. Сега, като започвам да структурирам информация за тази част, нали, как да се инсталира Linux, ще включи по-подробни обяснения за него. Добра идея да се, поне инсталацията в началото, като е от неопитни, да се прави на място, където няма да си... VirtualBox, защото слагаш си, можеш и няколко дистрибуции направим готови имидж, хората да си слагат, да си тестват. Това е добра идея. Така че ще включи и тази част. И че става въпрос. Ами, то примерно през Live USB или CD също става за проба. Ама VirtualBox е по-чисто, защото съвсем пък не се занимаваш с хардуерни... Много по-добре. Това USB-то, като го бутнеш от USB, малко по-бавно става. Да, това... И нямаш потребители. Ако искате да правите мобилни приложения с JavaScript, които са по-близо до native, отколкото до web application и подобни, правени с PhoneGap или някакви такива неща, то Titanium може би в момента е единственото решение, което съществува. Не съм сигурен, може би има и други. Вие там пишете на JavaScript и кода след това се компилира до native, така че application, който пишете, може да върви доста бързо. Първоначално Titanium е възникнал като инструмент за iOS application и затова iOS се поддържа най-добре, след това естествено добавя на Android. И в последствие се добавят и Tizen. Гледам, че третата платформа по поддръжка така ми прави впечатление, като че ли е Tizen. Не знам за Windows Phone дали въобще се поддържа. Не съм проучил, защото не се интересувам с всички останали платформи. Значи, когато отидете на основния сайт на Accelerator, това е фирмата, която прави Titanium, аз в началото малко се обърках като ходих на сайта, но всъщност има две основни неща, които предлагат. Едното е Titanium SDK и Studio, а другото е нещо като Cloud Service, към който може да се връзвате и там да имате бази данни в клауда, логин и всякакви други неща, връзки с Facebook и с Twitter и не знам каквото ви е необходимо в клауд. Неща, които лесно се интегрират с Titanium Application. Може да видите, едното е ето с тяхната платформа, това е Cloud платформата. Там има безплатни и платени планове. Това, което в момента ни интересува е самият Titanium. Значи, то е базиране върху Eclipse, така че ако се ползва Eclipse, това ще ви е познато. Сега няма да го сваля, може да ви покажа
примерен код в GitHub и ще ви покажа два апликейшена, правени на Titanium. Единият в момента се прави, но ще може да видите горе-долу какво изглежда нещо базово. Едното на iOS, другото на Android. Това е страница, официална страница, от която може да си го свалите. Тук са линкове към документацията и така нататък. Направо ще отида към документацията, просто да бързо да видите за какво става въпрос. В тази част се намират детайлните неща от документацията. Тук има такива quick guides, където с примерчета и така, с други думи са обяснени някои от концепциите и нещата, как се реализират в Titanium. Значи аз в началото, когато почнах да чувъркам Titanium и почнах да пиша чист JavaScript там. Това е възможно да се прави, там се почва. И тогава някъде между документацията гледах, че се споменава това чудото, където го пише Alloy Framework. И аз много се чувах на мисля това Alloy Framework, дали да го учи, дали да го учи, или да не си пише JavaScript, който така, ви гледате и там. И не ми се занимаваше да уча още нещо, защото хем на Titanium трябва да му свикна на неговите особености, хем JavaScript и на него трябваше да му свикна, защото тогава се учих на JavaScript и Alloy го бях поставил на страна. Обаче преди 2 месеца реших да пренапиша един стар application и да го направя на Titanium и реших да го направя на Alloy, за да видя как става това нещо. И се оказа, че всъщност на Alloy е даже много по-лесно, отколкото без него. То по принцип нали, това би трябвало да му идеята, ама аз първоначално някакъв страх от още едно допълнително нещо, което трябва да уча. Само ще покажа някаква проста демо application и техния код как изглежда в чист JavaScript и как изглежда с Alloy. Ето тук нали, тези quick guides, те са доста удобни за така бързо навлизане в концепциите на Titanium и тук може да се видят и различните неща. Ето тук в документацията, да кажем за исках да покажа за UI, но не знам как се скролва тук. Може да ползваш мишката. Добре. Да, сори, машината на моите и не съм свикнал. Да, както видите, тук към UI частта нали, има всякакви алертбоксове, бутони и така нататък. Така, сега да ви покажа как изглежда кода на едно такова приложение. Значи има един T-App XML, където е основната конфигурация. По принцип той се отваря, като се отвори в Titanium Studio и той си има някакъв графичен интерфейс, който го прави по-приятен, но ако искате да видите директно самия код, ето така изглежда. Тук са различни настройки, да кажем, ако правите iPhone приложение и ето нали сега тук това е ориентацията, всякакви неща. Ако искате Android, добавя се Android и когато се генерира Android приложение, то си взима от този XML файл, си взима да кажем Android частта и си слага в манифест файл за андроидския application. Ето тук виждате за Tizen някакви настройки, когато се инклюдват модули, ето така тук са отбелязани някакви дефекти на Facebook, нещо с Tizen. Тия другите файлове общо взето не се занимаваме да ги редактираме. Целият код се намира в папка ресурси и тук вече, ако има някакъв код, който е специфичен, той се слага съответно в папка за Android или за iPhone и първоначално application се стартира от app.js. Искам да видя някъде, където се създава някакви UI елементи, просто да покажа. Ето да кажем тук,
когато се създават някакви елементи, обикновено имате нещо е такова. ti.ui и create window, create button, create switch и всякакви такива, нали, контроли, които могат да се създават. Тук искам да покажа нещо за... Само секунда. Много лесно може да се транслират, да се прави мултиезична версия, нали, в i18 се слагат преводите, като, нали, всеки език си има папка, съвсем елементарно, има си един XML с стрингове и то си пише името на стринга и неговия превод. А сега какво е това на английски, аз ми испански е. Ето как изглежда на испански. Съвсем елементарно, по този начин може да се превеждат всичките и само се извика с една функцийка с името на стринга и той си го превежда. Нещо дали искате да ви покажа конкретно на JavaScript, което е направено? Или... Аз имам въпрос. Да? Значи JavaScript се транслира до native код, така ли? Ами на този въпрос нямам 100% ясен отговор. Значи много чувърках, има някои неща, които не са ясно написани, такива древни неща, не са ясно написани в документацията и тук да има и някои така мъглевини. И аз поначало си мисля, че директно се транслира, но последно попада на някаква информация, че една част май се компилира до native, пък друга се държи в JavaScript, който прави някакви връзки. Не ми е 100% ясно. Но със сигурност не, почти със сигурност, че не минава през WebView, да кажем както е в OnGap, защото в OnGap, нали, имаш едно WebView, в което пълниш web кода и то там се изпълнява. Необходимо ли е да инсталирам, необходим ли е Mac, за да се прави iOS приложение? Може ли на Linux машина да се направи iOS приложение? Ами трябва да имаш Xcode. Значи, трябва да имаш... не може. Не може. Ако намериш начин за Linux да търкаля Xcode. Това не знам. Но да, трябва да имаш Mac. Иначе, другото, пак трябва да си имаш андроидските SDK-та, които се връзват към данността. Но наистина направи някакво прекомпилиране, поне на част от нещата, за да има нужда от native компилаторите. Сега, колко минути са? 10 минути ми. Така ли? Да. Много бързо. Добре, само искам да покажа за Alloy. Alloy комбинира, много ми хареса, че той е замислил концепцията от Ruby on Rails, където има доста неща, които са направили без да необходима конфигурация, нали, convention over configuration, т.е. има си view-та, сега ако отворим view-тата, на всяко едно такова view съответства такъв контролер със същото име и, нали, като дойдем тук на контролери, трябва да ги видим абсолютно същите имена. И съответно и стилове. Значи при Alloy как се работи? Ако при JavaScript трябва да си създаваме нали, и UI и модели и всички неща и ние трябва да си помислиме как да ги разграничиме, нали, да си направим структура на кода. Тук е доста удобно, че винаги се ползва тази структура. Вюцата, те се правят с XML и изглежда доста простичко. Значи тук това представлява веднага може да видим един прозорец, в който има някакво текстово поле, явно където може да се попълва нещо. Тук има някакво бутонче, което явно submit това item и друго бутонче, което прави cancel. Нали, изглежда много простичко. Прилича си на HTML код сега. Ако искаме да, нали, тия елементи да ги оформим визуално, има стилове, които са пак по същия начин са кръстени, със същите имена, както са вютата, така че това е лесно. И след това те много приличат, значи казва се TSS, което много прилича на CSS. И е почти също, само че това е JavaScript тук. Не може да има каскадни стилове, както в CSS. Например, тук не може да има
където да кажем това to-do-in, нали, това в момента е ID, не може да има няколко селектори един след друг да се навържат, но като цяло всичко останало е възможно. И така много лесно може да се прави интерфейса на приложението. И тогава вече контролерите стават доста по-леки, като изнесено всички тия стилизирани неща са изнесени навънка. Тук вече кода става доста по-четим. Ако искаме, примерно, да се обърнем към някакъв контролер в Vue-то, става малко подобно на jQuery, нали с едно доларче, точка, това е ID-то на контролера и тук правим нещо с него. Това е с Alloy Framework. Нещо друго по-интересно. Има значи, това представляват моделите. Тук се задават колоните на какви са пропъртите на модела, тук каква база данни ползва и тук може да го разширяваме. Значи Alloy Framework ползва backbone и underscore. Така че това нещо създава backbone модели и след това съответно има и колекции. Тоест, ако някой работи с backbone, ще му бъде доста лесно след това да си прави различни манипулации. И много лесно може да се байндва, например, ако има промяна в модела, след това да тригърне някакви функции в контролера и да се случат някакви неща. Да кажем, както е случил с to-do list. Ето, примерно, ако отидем в Vue-то и отидем в основния файл, значи индекс файл, значи може да видим, че тук в to-do-тата, само че го няма това application да го покажа графично как изглежда, но си представете една таблица, в която има to-do списък към задачки. Ето. Това е таблицата, в която се намират задачките. И в случая само казваме коя колекция с обекти трябва да зарежда. И когато го има това нещо, автоматично, щом се заради Vue-то, то дърпа всички to-do-та, които са в базата данни и автоматично създава редове. Ако ние по някакъв начин изтриеме някой от to-do-тата, това автоматично се синхронизира. Не пишем повече код от това, което е тук, за тези синхронизации, което е доста удобно. Тук може да има функции за филтриране и някакви допълнителни обработки върху данните, когато се синхронизират, когато се изобразяват. И примерно да кажем, какво може да искаме? Примерно да изведеме само, ако имаме книги, да изведеме само книгите от еди кой си автор. И просто тук имаме една функция, с която автоматично може в контролера да направим, също не в контролера, в модела да направим едно такова филтриране, значи там където дойдохме тук на модели. Тук има тези, може да изтендваме модела, може да изтендваме и колекцията. Това е така кратичко представяне за Titanium. И, да покажа application, работещ application. Имаш ли планове да направиш workshop или някакъв по-обемна презентация? Ето, примерно това нещо, може да цъкаш по него. Само ако те пита за пращане на SMS или за звъня, да затваряш. Това ще пусна за Android. В момента на iOS е доста по-така с базов изглед, на Android леко съм кастомизирал, малко прилича на web някакси. Не се вижда добре. Въпросът е екрана на телефона, да се вижда. Много е блед. Ето да кажем. Въпросът е, че приложението работи без това. Това е без някакъв специален дизайн. Някой иска да гледа. Значи как изглежда едно такова чудо. На iOS е правено без Alloy. Тук
тук в момента на Android го правя с Aloy Framework. Това не са някакви сложни апликейшни, бутончета и някакви команди, не е нещо специално. Прескочих при малко времето, ако някой има въпроси, все пак мога да отговоря 2-3 въпроса. Един workshop. Да. CSS всъщност се рендира до CSS. Ами не, те си някакви пропъртите към контролите, така че JavaScript си ги apply и може скоро се компилират до Java или до Objective-C, там, каквото е необходимо. Сега не знам дали е по-бързо, ако искате да си правите някакви простички апликейшн, дори ако искате да си направите някакви прототипи, дали е по-бързо да се прави на Titanium или на PhoneGap. Трудно ми е да преценя. Просто е опция, ако някой иска с JavaScript да се занимава. Възможно е да се пишат native плагини към... Да, може. Не съм се занимавал, не знам точно как става. За сега още не ми е интересно, но знам, че може и се прави. Ползвал съм такива, даже един ми спаси задък. Самия фреймворк, доколко може през самия фреймворк да се управляват сензорите на телефона? Това, което ти каза, нали, обаждания, GPS, акселерометър. Ами, значи аз в момента само съм чувъркал обаждания и SMS и не съм се занимавал примерно с акселерометър. Не знам до каква степен за него специално. Може би камерата най-така интересния. Ами, знам, че има начин да се борави с тях, не знам до каква степен. Понякога е много дразнещо, когато изникват някакви много елементарни неща, които не са имплементирани или някакви бъгове. Примерно една от функциите в underscore библиотеката, да кажем, има някакъв проблем по Titanium. Примерно нещо, което ми се струва доста елементарно, не работи. Под Android правя една таблица, искам тя да не може да бъде скролирана и под Android това не е възможно. Някакво такова елементарно нещо, което е дразнещо, че го няма. Аз ми късмет, че си измислих по друг начин интерфейса и там нещата. Ама изкача такива дребни неща, които са доста дразнещи от време. Че да не мога да се скролира, че искаш контент. Аз искам таблицата да е фиксирана. Такъв ми е кейсът, че искам да е фиксирана, обаче не мога да я фиксирам, тя може да се скролира. Аз искам да забраня скрола на таблицата. Не знам дали по принцип в Native Android това е възможно. Ако нямаш повече елементи вътре, той няма да се скролва. Ами аз имам, обаче аз не искам да се скролира. Имам таблица, през имам таблица, обаче таблицата се намира в един контейнер, който е по-малък. И аз искам да се вижда само тази част от таблицата, която е с големината на контейнера. Не искам да се скролира. Да, искам да забраня тия бутони и потребителя да няма достъп до тях. Да, обаче той ако скролне, те ще се появят. И аз искам да забраня скрол. Ти правиш някакъв трик, така че да мога да... Тия елементи да ги покажеш в последствие. Да. Не може ли да скриеш бутоните, да ги показваш като трябва? Може са, по различен начин може, ама в този случай аз исках да го направя така и понеже беше много зор да се направи така, тогава реших да не ползвам таблица, да ползвам някакви други билти и така нататък. Но ако искаш да го направиш по този начин, ще ти е зор, видях, че е проблем. Въпроси? Въпреки, че не съм се записал, може ли аз да направя практически? Аз няма да показвам нищо. Лампата. Здравейте, аз съм Стефан, който не знае. Предполагам, повечето от вас имате смартфони и си
Като ходите наляво надясно, снимате снимки. И аз ползвам смартфон, снимам снимки и така нататък. И какво правим, когато се прибера вкъщи и искам да си ги сложа на компютъра, там да си ги потъря и така нататък. Вариантите какви са? Един вариант е с кабел включване. Другия вариант е това, което аз ползвам от известно време, казва се Dropbox. Опитах се да ползвам на Ubuntu One Cloud услугата, която ти качва снимките, защото Dropbox има функция автоматично, ти хваща снимките от камерата и автоматично ти ги качва в Cloud. Същата функция има и Ubuntu One. По времето, когато пробвах на Google Drive, го нямах това нещо автоматично, това не ми влезе в употреба. Обаче се оказа, че Ubuntu One е бъгъв, в смисъл такъв, че от време на време се зациклише и просто примерно маркира там 3-4 файла, че трябва да ги качва и никой не ги качва. Единственият начин беше с някакви сложни процедури да го деинсталирам, да го инсталирам отново, да трия там разни файлове. И затова в крайна сметка си мисля дали да не вземем да направим една елементарна програма, която да прави следното нещо. По подобие на Dropbox. Намирате снимките, които си ги снимал и ти ги качва, само че не ти ги качва в клауда, а ти ги качва на някой от твоите компютри. Примерно аз си инсталирам си на лаптопа една десктоп програма, включвам си моят телефон, пускам си тази програмка, тя намира в локалната мрежа, къде ми е лаптопа, свързват се двете, синхронизират се, прехвърля се снимките там и аз си ги получавам на лаптопа веднага. Една такава програма за Android, една такава за iPhone, евентуално ако сме живи и здрави, искам и за Windows Phone, където обаче са много малко разпространени според мен. Едва ли си заслужавам да кажем, за да ги поделичкаме самочувствието на хората, които са с Windows Phone, може и там да се направи. Имам два въпроса. Един въпрос е първо според вас. Смятате ли, че една такава програма би била полезна и дали лично вие бихте се кефили да ползвате? Да, кажи. Че да гледаме, че има такава, тези българските акселератори, те са финансирали една така стъпка. Това не са точно такова предложение, за обмен на данни. Значи, на мен идеята не ми е за обмен на файлове, в общия смисъл на файлове, поради следните причини. Значи, от моя скромен опит с смартфони, единствените файлове, които ми се налага да ползвам на смартфона, това са снимките. Нито PDF, нито Word документи, нито Excel таблици, нищо друго не ми трябва. И другото ми съображение е, че на iPhone специално имаш ограничения. Тоест, ти там нямаш достъп до каквито и да е файлове. Единството, с което можеш да боравиш, и то доста ограничено, това са снимките на телефона. Там не можеш да си качиш... Там имаш iPhone. Ама аз нямам Mac вкъщи, имам Windows компютър. Да, кажи ме. Съм един въпрос. OnCloud не решава ли до голяма степен този проблем, който ти говориш? OnCloud би трябвало да се инсталираш само някъде в Cloud сервер. Ти можеш да го инсталираш вкъщи, в смисъл поканата ти нарече. Да, но идеята ми е да е за нещо за хора, които не са чак толкова специалисти. Примерно за жена ми, децата, майка ми, за тебе, Просто искам да го пустиш и да работим. OnCloud има ли проблеми? Аз защото не съм си играл с него. Значи с OnCloud се опитах преди около година, може би аз си го инсталирах на един от нашите сървъри, бях си го сложили на телефона, ползвах го. Сравнително добре работеше, не мога да кажа, че не е добре, но трябва да си специалист. В смисъл, има си така. Трябва да разбираш какво правиш, иначе просто няма да тръгне. Така. Това е. Първо, дали смятате, че би било полезно нещо такова. И второ, ако някой смята, че е полезно и интересно, бих могли да го направим за забавление. В смисъл не да правим пари или нещо. Просто за кеф. Да, кажи. Аз сега ползвам Dropbox-а и го ползвам, защото ми ги качва в интернет, не на компютър. Като тръгна да прехвърлям компютър, лаптоп и другите измени, ми трябва някаква снимка, всичко ми е в интернет. И си ги ползвам от там. Другото лошо, което скоро го правихме на последната версия, не можеш автоматично да се качваш на заключен телефон, както на iCloud. Център оправиха на това. Център оправиха, да, това е хубаво, то скоро познава. А другото е, съм си качил iTunes, като се инсталирам на компютъра на Windows, то автоматично ми прави там една папка, където ми качва това да си. Единственото лошо е, че всеки път трябва те, които са ми в клад, да ги трия, за да може много снимки да ми се качват. И по този начин пак ми ги съхранява в целите на компютъра. Само това. Иначе, по принцип, ако е някакъв сервис, който да ми мисля, аз да го стартирам, като се прибера. Примерно, като му е заключен телефон, ако не пуснат на заряд, тогава да ми се свързва с компютъра, да ми ги сваля компютъра. Това вече като се прави приложението, може да се мисля. Аз имам и следния проблем. Значи, вкъщи сме с 3 смартфона. Аз на жена ми и на сина ми. И понеже аз съм фотограф и аз се грижа за снимки и други такива неща,
хубаво е тия неща да се синхронизират автоматично. И сега не върви всеки път да ходя аз да ги цъкам телефона, когато казваш ти автоматично да се синхронизират. И мен идеята ми беше, значи сега трябва да се мисли малко за security, нали? Сега приносите може да не иска неговите снимки да се качват. Където са моите, нали? Но като част от процедурите, които си мислех е, когато си инсталирам приложението на компютъра вкъщи и на телефона, да ги пира, в смисъл да ги свържа, да му кажа на телефонното приложение, да му кажа с това приложение на компютъра работи. И примерно като отида в офиса, там някой от колегите може да си е пуснал също това приложение, моят телефон да вземе да кача там снимки. Той да кача само където аз съм му казал. Това за автоматично разпознаване, мисля, че може да се направи. Не е някакво, кой знае колко космическо, техническо приложение. Ти имаш предвид, както е примерно хубаво Синдалаб, в момента в който си влезеш в къщи, Да, в някакъв часови диапазон да почне да синхронизира снимки от телефона, без да те пита. Или да те пита минимално количество въпроси. Може, дори ако чисто технически се окаже, че не може да стане чак толкова, защото си има технически ограничения. Или в крайна случай просто да отключа телефона, да си цъкна на иконата, която ми е на приложението, то да се стартира, да сканира мрежата Wi-Fi, където е, да намери компютри, които съм ги одобрил да синхронизира с тях и да кажа, намерих два компютъра, почвам да качвам снимки. Аз кажа, добре, заключвам си телефона и то так, в фонов режим си ги качвам. Да. Ако ползваш iPhone и другите ползват iPhone и да кажем такива, там може директно да кажеш кои галерии да се стримват като стрим фото и там това е някаква такава подфункция и те автоматично като ги имаш на телефона, те им се синхронизират с другите твои хора. Да, така е. Само, че това нали, пак е в света на Apple, където те са центъра на вселената и трябва да имаш Mac с iPhone и наоколо. Пък аз вкъщи имам iPhone при мен, при съда ми iPhone, на жена ми Android, нали, компютъра ми е с Windows, другия компютър е с Linux, нали, смисъл малко по-така хетерогенна ми е средата. И аз нали, не казвам за себе си, просто ви казвам какво съм забелязал, защото ако погледнеш само света на Apple, нали, те си правят тия неща. Имат си там и месенджери, нали, имат си iCloud-ови, всеки синхронизатори и други такива работи, но нали, не всички сме с Apple от всякъде. Така. Добре звучи. Вижте, Интересно да Проверете това файлмен, да не различава. B-Cloud, ти имаш някакви, имат ли... искаш само локално да бъде или да се качват в Cloud? Значи на мен идеята ми е да бъдат локални, в смисъл да могат да не излиза от локалната им мрежа вкъщи. Нали? Но чисто технически, когато го правим, можем да го организираме така, че да имаш възможност за избор. И ако чак толкова държиш да ти се качват в Cloud, ще сложим и сервер някъде. Тоест протокола можем така да го проектираме, че да няма значение дали ще ги качвам на лаптопа или десктоп компютър, или ще ви качи някъде. Ако се качват по HTTP, няма значение дали се качват на сървър или на локален сървър или на външен сървър. Просто така можем да го направим, че да няма значение. Ако решим, можем да го направим дали с Cloud. Но т.е. топологията е main to LAN, така ли? Много устройства към един сървър, който ги събира от всякъде. Всъщност, many to many бих казал. Нали, смисъл, моят телефон да мога да качвам снимки на няколко устройства едновременно. В същото време към компютъра да мога да получавам от много телефони снимки. Примерно, прибирам се вкъщи, вкъщи имам 3 компютъра, лаптопи и други такива работи. Аз мога да си пира на моят телефон с всичките тия и всичките ми снимки от телефона да отиват на всичките компютъри. Нали, аз в момента Dropbox ми е на лаптопа, свалям си снимките там и после там почвам да ги синхронизирам към всяка влиза, да си имам резервни копия на снимките. По този начин то ще ми ги качи автоматично на всичките ви компютъри. И другото, което отивам в офиса, там си имам десктоп компютър, нали, просто слагам си телефона, аз докато си работя, той може да си ми качи снимките, да ги имам и в офиса. Мога да отида при майка ми, там има компютър, да си пира на телефона с нейния компютър и като отида при нея, да кажа, виж тук, направихме едни снимки, пускам си приложението и то так, качва ги на нейния компютър, така че да ги имам там. Тоест, аз от моя телефон да мога да качвам на много места и всеки компютър, всяка точка, да може да получава много телефона. Тоест телефона трябва да има списък на разрешени компютри и компютъра трябва да има списък на разрешени телефони, които по някакъв начин да се разпознават, че са тези. Ами да, всяко устройство си има уникална ID, така че те се разпознават без никакво. Само ми се случва, по никакъв начин няма да се работи с начален auto detection, т.е. преди да почне въобще да работи, трябва много да запалиш desktop application.
Той ти каже, аз сега набита в телефона, понеже не мога да с телефон голяма локална мрежа. И можеш, но няма работа. Значи предполагаме, че аз Тут се предполага, че ще работи непрекъснато сървъра и че са в една и съща мрежа. Да, аз съм инсталирал, прибирам се чисто в телефон, инсталираме това нещо. Трябва да набия за другите телефони, преди да започне да работи. Това искам да кажа. Няма работи на магия. Значи магията е до толкова, доколкото взимам си чисто нов телефон, инсталирам си, дръпвам си го приложението от Google Play Store или от Apple Store на Apple, инсталирам си го и другото, което даунлоудвам си прямо от някъде от някакъв сайт, другото приложение, което ми е за Windows или пък за Linux или за Mac, нали няма никакво значение, инсталирам си го на Mac, казвам, ето аз съм тук, слагам си някакво име, нещо такова, пускам си приложението на телефона, то си сканира локалната мрежа, намира го, че там има съвместимо устройство и казва, тук има, казва се моя лаптоп на Стефан, примерно, искаш ли с него да се пира? Не виждам как ще сканираш, това казвам. Това е елементарно. Как мога да светна за бърз начин да сканираш? И веднага ще кажа, има мултикастинг, има UDP сканиране, варианти за сканиране много. Имам по-скоро коментар. Това може би е интересно да се направи примерно и десктоп приложението и мобилното приложение на Qt, защото поне там да е достатъчно сложно и да не могат да са ползвали това, че Qt мога вече да се пише приложение за другите за iOS. Мога просто да се види как се работи и как се ползва. Аз лично смятам, че десктоп приложение трябва да е на Qt, просто да можем да го пустим на Windows, Linux и Mac и да не му мислим много. За мобилното приложение нямам никакви претенции. С удоволствие бих пробвал на Qt за мобилно приложение да го направим, защото това е нещо ново, което излиза и мисля, че може да се тества. То не е нещо сложно да се направи това приложение. Просто някой трябва да седне и да отдели малко време да го направи. И понеже са много неща, нали, трябва мен сам не ги занимава, в смисъл. Удобна работа си. И хубаво повече хора да се включат, да се радват. Това е, нали, ако някой проявява желание и иска да го правим заедно, може да ми се обажа, знаете, кой се така да се така. Да, кажи. Аз съм за. Добре, супер, може да нарисуваш дизайна, ако искаш. Защото програмисти на тема дизайната сме малко, нали? Ти дизайнер ли си? Опитвам се да бъда. Някакъв не Ми имейл мога да ти оставя. Направо го напишеш на машината, да може който иска да си. Само, че някой да ми каже тук... То това само F11 натисни, защото е в режим на... Моля! Стефан, нали както се името? Просто също. Идеята за open source, смисъл ще се сваля за open source не знам. Можем да го решим дали да е open source, но си мисля да е безплатно приложението. Евентуално, ако решим и ако наистина някакви хора искат, хората, с които го правим това нещо, бихме могли да направим като платено приложение и да скара някакви хора. В смисъл, аз за това го представям да питам дали смятате, че има потенциал, дали в принцип е интересно от това нещо, защото аз знам за много подобни услуги, нали, които предлагат някакъв вид бакъп, архиви, да не ходят към клауда, да е локално, нали, някои от тези скарат някакви пари. Аз съм го видял като моя лична нужда, нали, за това го представям, може да съм уникален, никой друга няма така нужда. Добре, не знам дали се вижда адреса. Стефан, евентуално това нещо да бъде обвързано с OnCloud, защото нали, окей, OnCloud има някаква готова функционалност, доста е популярно, има клиенти. По-скоро не може да се направи някаква добавка към някакъв проект типа на OnCloud, да се разучи проект и това да бъде като добавка към проекта с по-лесна инсталация на това нещо. Вероятно е възможно, значи аз когато го разглеждах OnCloud, тогава си дръпнах техните source, защото той е open source. Да. Обаче беше open source до някъде. Не смисъл, че някои неща, които си им затворили.
И сега не мога да ти кажа със сигурност, но те имат и Android, имат и iPhone приложение. Мисля, че iPhone приложението им беше тогава. Сървърната им част беше отворена. У нас сървърната част е недълго, защото ние сървърната част реално ще трябва да направим от десктоп приложение. И, значи, чисто технологично това изобщо не е сложно. Дефинираме един HTTP протокол, дефинираме един елементарен скенер за локалната мрежа, който да открие устройството, като сканирането може да са някакво ниво. Едното отпускаме UDP multicast, другото може да пратим UDP пакети към някакъв точно определен порт, като просто си вземем локалното IP на машината и в същия subnet просто изпращаме на всички IP адреси по от 10 дейтаграма, няма никакво случайно, просто да сме сигурни, че няма да се пропуснат. И третия вариант е да пробваме с TCP connection, пак по този начин сканирайки мрежата. Така че имаме един прост HTTP протокол, едно сканиране на няколко нива, хора за да намерим в локалната мрежа и другото, което е приложение с юзер интерфейс. Това е просто и този интерфейс за мобилните приложения интерфейс е абсолютно елементарен. Той трябва да просто да ти покаже, като го пуснеш, веднага да сканира мрежата и ти каже намери това и това и това и това. И примерно ти каже това, което съм го намерил, вече си се пирнал с него, т.е. одобрил си го за връзка, тия не съм. И ако избира някой от пирните, одобрените вече, да мога да го откажа. Просто да кажа, не искам вече да комуникирам с това. А някои от другите, които няма връзка, да мога да му кажа, бе свържим с това и от това нататък синхронизирай. И да има един бутон синхронизирай и то да почне да синхронизира. Юзер интерфейс е буквално един, два, най-много три екрана, толкова го виждам за мобилното приложение. За десктоп приложението юзер интерфейса може би пак някъде от там, защото ти просто трябва да го пуснеш приложението. Най-много на екрана ти покаже списък, в момента ме аксесват този телефон, нали? Синхронизирам 10 снимки с тоя и най-много да ти каже отвори ми папката, където са ми снимките и да ти отвориш папката и да се включиш. На мен мисълта ми за това да се ползва някакъв пренова клауд или нещо подобно, че това апетит идва с яденето. Ти като ги имаш синхронизиране на твоята машина, в един момент ще дойде примерно някой роднина, нали, който трябва да му пуснеш URL, да му покажеш снимките. Пък OnCloud мисля, че го има това нещо, да изкараш временно един порт от твоята машина навънка, но да ще кажеш, нали, тук гледай ми семейните снимки. OnCloud го няма това нещо. Няма ли? Няма, да. Значи те нямат десктоп версия OnCloud, имат сървърския част, която трябва да се инсталираш на един Linux, там някакви PHP-та. Само на Linux. Тоест само сървърска част. Той точно сега да имаш Dropbox, да кажем, с сървърски компонент и единствено да си го качваш в клауда. Това на мен мисълта ми е да ти е локално на компютър и като приключи синхронизират, се отваряш там Windows Explorer или Shell на Linux или на Mac. Да, но сега примерно има някакви функции, в които ти искаш да споделиш тези снимки, които имаш на твоята локална машина с други хора. Значи, аз съм си го мислил, ако го направим така, че да има и опция за клауд, тогава бихме могли да направим т.е. от телефона, освен да ми го синхронизира към компютъри, т.е. да ми го синхронизира и към клауд. И тогава вече там ще има управление на права, на достъп и такива работи. Шерни снимки. Мисля, че за мен лично е по-важно да мога да си копирам снимките без да закачвам кабела и да обикалям всички компютри вкъщи и в офиса. И прехвърлям. Ако пуска един сервер при поискване, за да споделя снимките с роднините, които са дошли и искат да ги гледат някъде, тогава не може ли да се и по този начин да се споделя временно пускане на така че там динамичните Това не е нещо особено. Да. Както каза Леона, с апетит, сядането идва апетита и като почне да се ползва, ще издигнат още неща, които могат евентуално да